Клиентът ни каза: искам газарски интериор. Вижте как реализирахме мечтата му. Основните предизвикателства бяха липсата на антре, влизаме директно в хола, както и усвояването на кухнята, която се разделя от голям прозорец. Използвахме гардероб, за да отделим двете зони. Маскирахме го с ламперия, която заедно с огледална ламперия от другата страна оформят своеобразен вход на помещението. Ажурни рафтове отделят големия обем на гардероба за повече лекота, а елегантни плици добавят мекота и атмосфера в дневната. На тази стена имахме голям радиатор, който преместихме. По този начин направихме колона за вграден хладилник с микровълнова и фурна. А за да увеличим работния плод, въпреки големия прозорец, изработих тази масичка на колелца специално и по поръчка. А гледката през нея е просто невероятна. За повече функционалност добавихме и чекмеджета. Вдъхновението за текстилите в дома дойде от страстта на клиента, а именно спортните коли. Избрахме алкантра в цвят коняк за леглото. Дивана е в същата дамаска с тъмни шоколадови нотки. Усещането е за мекота, лукс и уют. Стените покрихме с мазилка, която имитира мекотата на алкантра. Импрегнирахме я за супер здравина. И дори покрихме тапетните врати с нея. Решението за окачен таван обединява хол и кухня. Дълги шлицове преминават по цялата дължина на помещението. А вградените магнитни шини определено са фин лукс, съчетан с практичност. Не баня, а спа. В душ зоната вградихме пита с светлина и множество функции за релакс след тежкия ден. Това не е просто интериор, това е начин на живот. Доверете дизайна на дома си на нас и получете лукса, който заслужавате.